Здравейте! Ние сме Бърбораните и е време за новата ни тема. Днес ще си поговорим за изневярата. Попитахме психолог, кои са основните признаци, по които да познаем, че половинката ни изневерява. Един от първите признаци, че може да има трети човек във връзката ни, е ако партньора просто спре да се интересува от нас. Когато партньора спре да се интересува от това как се чувстваме ние, как е минал денят ни, къде сме били, какво сме правили, да му разкажем, уморени ли сме, не сме ли уморени, обичайните неща, които си споделя всеки един от нас с партньора вечер или дори още по телефона на тръгване от работното място. В момента, в който партньора спре да се интересува как ни минава деня, спре да се интересува от нашите чувства, от начина по който ни минават дните и това какво правим през деня си, това може да бъде един от знаците. Друг признак, по който можем да се усъмним, че ни изневерява, е когато започне да вижда само негативното в нас и много да ни критикува. Когато партньора стане твърде критичен към нас, когато партньора започне да прави забележки и да насочва вниманието си към негативни наши характеристики или поведения, на които до вчера или до миналия месец не е обръщал внимание. Третото, но не по важност, е когато сексът стане мираж. И не на последно място, когато партньора няма толкова голямо желание за сексуални отношения. Това е характерно предимно за мъжете. Всеки един от нас знае каква е честотата и желанието на сексуалното желание на неговия партньор. Забележим ли, че има нещо, пак казвам, при мъжете, че имаме намалено сексуално желание при мъжете, това означава, че или той задоволява сексуалните си потребности някъде на различно място, или означава, че има някакъв проблем. Обикновено мъжете, когато имат проблем на работното си място, доста често той се отразява върху сексуалното им желание и то намалява, но това е само временно, докато съответно проблема на мъжа на работа или в друго отношение бъде отстранен. И все пак, струва ли си да дадем втори шанс след изневярата? Моето лично мнение е, че да, може да се даде втори шанс след изневяра, но си струва това да се направи тогава, когато във връзката има дългосрочни отношения и когато има деца в семейството. Има ли деца, има ли дългосрочни сериозни отношения и брак, тогава изневярата би могла да бъде много малък и незначителен проблем. Да, свързано с болезнени емоции, свързано с неприятни изживявания, свързано е с липса на доверие, с изграждане на всичко това наново след това между партньорите. Но имаме ли дългосрочни семейни отношения, имаме ли наличие на деца, изневярата не би трябвало да служи за край на брака, край на взаимоотношенията и на връзката, особено ако тя е само еднократна. Ако обаче изневерите са чести, системни, говорят за абсолютно неглижиране на другия и говорят просто за начин на живот на партньора извън брака, тогава нито едни отношения не си струва да бъдат продължени, поддържани, независимо в името на децата и в името на семейството, ако другият човек отсреща просто е превърнал изневярата в начин на живот. Ако обаче сте останали сами, не се отчаивайте и не се вкопчвайте в първия срещнат. В стремеж си да търсим любовта, да срещнем партньор, да имаме някой до себе си, ние в момента, в който срещнем някой, независимо дали има тенденции, може би още на втората среща, ние се вкопчваме в този човек, ние му делегираме, ние вече се виждаме с сватбената рокля, виждаме как пренасяме дрехите си при него, как той ни освобождава място в чекмеджетата си или в шкафчето в банята. Това е много груба грешка при жените. Всеки път, когато ние сме отчаяни от поредното неуспешно излизане, ние във всяко следващо излизане ние се вкопчваме, изглеждаме отчаяни и това личи, колкото да се стараем да го прикрием, което пък още повече изплашва човека от среща. Мъжете видят ли жена, която отчаяно търси връзка, обикновено бягат като дявол от тамян. Така че, независимо дали става въпрос за жени или за мъже, въпреки че жените допускат повече тази грешка, не трябва да търсим любовта на всяка цена. Не трябва да я виждаме във всеки следващ човек, с когото излизаме. Не трябва да
си се представяме в бяла рокля с всеки следващ човек, с когато излизаме. Случвало ли ви се да подозирате половинката си в изневяра? Или пък да я хванете? Споделете ни вашия опит. И ако това видео ви е харесало, дайте един лайк и се абонирайте за нас.